предполагам аз. Не разбирам нищо от това, затова до мен е експерта по тези неща, Елена, която виждам е облечена изцяло в зелено и дори има дракон. Аз ще обясня, понеже юридическите на всички зрители, здравейте зрители, е какви символи се носят годината на дракона. Кой се слиза, айде? Символ е само дракони, ако могат да си намерят и да си купят, но не знам дали забелязваш, и те са забелязвали, че аз съм в цветовете на дракона, но без червено. Защото съм изжела зеленият гърбен дракон, символа на земята, пред огнедишещата му същност, която може да бъде възстановена